Хората често питат дали този нож може да реже ребра. Те се притесняват, че продуктът може да не отговаря на описанието си. Днес официално обещава много удобен процес на връщане, ако продуктът не отговаря на описанието. Първи впечатления след отваряне на опаковката. Фантастично! Не очаквах този нож да се използва толкова често. Сега дори не е нужно да режа нищо на дъската за рязане. Реже много прецизно, без да пръска. Този нож е идеален за работа с пилешко месо. Пилешкото се реже само с няколко движения. Кухнята остава чиста и подредена. Рязането на риба и ребра става бързо и лесно. Толкова удобно. Острието е дебело и двуостро. Нищо чудно, че 80-годишната ми майка готви толкова бързо с него и не пръска сокове по тигана. Лесно реже месо с кожа, а месото има отлична еластичност. Всеки разрез е невероятно гладък. Целият нож е изработен от неръждаема стомана и алуминиева сплав. Устойчив на ръжда и корозия. Удобен за хват. Издръжлив, здрав и надежден. Най-важното е, че има отстъпка по време на предаването на живо. Може прецизно да реже месо и кости. Използвам го за работа с повечето съставки. Готвенето става лесно с този основен кухненски инструмент, което го прави перфектен подарък за родители. Този издръжлив нож лесно реже пиле. Вземете своя сега. Ежедневното готвене изисква добър нож. Този стоманен нож лесно премахва костите. Препоръчва се от всички потребители. Перфектно разделя съставките. Издръжлив и със сигурен захват. Проверете състоянието на доставката сега. Възползвайте се от намалена цена, ако е налична доставка.